емисията ще видите. Няма тайна приватизация в УМБАЛ Бургас. Колоездачите настояват за законови промени за тяхната безопасност. Най-дългата мартеница в Айтос. Добър вечер на 1 март. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Слухове през последните дни, че се готви тайна приватизация на стария корпус на болницата, разбуниха духовете в Бургас. Директорът на лечебното заведение, доктор Мирослав Обреков, обаче категорично отрече появилата се информация и определи тези твърдения като клевета. Директорът на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Бургас, доктор Мирослав Обрейков, заяви, че болницата е в забранителния списък за приватизация. Относно появилите се слухове, че се готви тайна такава, той категорично отрече. Един от слуховете е, че старият корпус ще бъде отдаден първо под наем, а след това преотдаван. Дори вече е започнало и преместване на част от болните. Кой болен е преместен? Защо всички тези, които го казват, не застанат с имената си? Преместен болен. Ако е имало преместен болен от терапевтичен корпус към хирургичен, е защото се е налагало състоянието му да бъде изведено от терапия в хирургия или реанимация. Но отделението са пълни. Никога до сега не е било на 500 легла. Имаме по-малко от 100 свободни легла дневно, ви говоря. В зимните ми период стигнахме на плюс легла. Ние не говорим за свободни площи. В целия корпус, терапевтични, разходящи се по етажите, няма свободен етаж, няма свободна стая. Няма възможност за това, ако някой човек се разходи и види какво да се даде или да се отдаде, да се продаде, да се приватизира. Смятам, че се търси скандала. Скандала, който да навреди на имиджа. Директорът на УМБАЛ Бургас заяви още, че на този етап въобще не се обмисля да се намали дейността на болницата, а дори напротив. Нашата идея е да разкриваме нови дейности, които са скъпоструващи, които са добре заплатени от Националната каса. Нашата идея е ние да се разраснеме, а не да се свиеме. В момента болницата преотдава под наем няколко помещения. Две от тях се използват от магазини, а друго от частна клиника. Към този момент обаче на всички тях договорите са изтекли и предстоят нови процедури за отдаването им. Единствената сграда, която има възможност да се продаде, е старото котелно помещение в двора на болницата, за което обаче няма интерес. Без стъкла, което е без мазилка, което е... Но за момента няма проявен инвеститорски интерес, някой да дойде и да каже, аз ще го взема, да го направя и видите ли то да се случи. Доктор Обрейков заяви, че няма идея откъде идват слуховете за скрита приватизация, които се разпространяват в общественото пространство. Мисля, че идват тези клевети. Не знам. На клеветата трябва да се обърне внимание. Защо не застане човек с името си? За да го каже. Най-лесно се слага клевета. Най-лесно се слага черно петно. Имаме отворен имейл адрес, където гражданите могат да пускат сигнали. Отговарям им на деня, най-много до 2 дена. Имаше едно хубаво нещо. Гражданин беше писал, мога ли да изразя благодарност. Отговорът ни беше, само ако застанете с името си. Предизборна обстановка. Търси се скандал, предполагам. Иначе, ако си човек, който е достоен, който държи на името си, няма да каже клевета, ще застане с името си. Имам такава информация, това е направено, гласи се, еди какво си. Към този момент единствената задача на ръководството на болницата в Бургас е да се приеме оздравителна програма за лечебното заведение. В момента болницата има 12 милиона лева задължения.
След всеки инцидент с дете, учителите ще бъдат задължени да го консултират с медицинско лице, независимо дали има конкретни оплаквания. Ако в училището няма здравен специалист, преподавателите ще трябва да търсят личния лекар на детето. Такава наредба предвижда да въведе Министерството на образованието. Акцент се поставя и върху нуждата от допълнителна квалификация на преподавателите и възможността за осигуряване на специализирани курсове за оказване на първа помощ при инциденти. В момента, според наредба на Министерството на здравеопазването, един медик трябва да се грижи за 800 деца. Оказва се обаче, че в страната има и учебни заведения без медицински специалисти. За по-ефективна превенция на агресията в училищата, МОН ще положи усилия да увеличи броя на психолозите и педагогическите съветници. Желателно е в средните и в големите училища да има поне един психолог. МОН ще бъде инициатор и за разширяване на координационния механизъм за взаимодействие между институциите при работа с деца, жертви или в риск от насилие. Бургаските колоездачи подкрепиха националния протест в защита живота на хората с велосипеди. Катастрофите с пострадали велосипедисти у нас нарастват. През 2016 година подобни инциденти са 144, загиналите 10, а ранените 142. Причината за протестите в цялата страна е смъртта на един от най-добрите колоездачи у нас – Мартин Гачев, блъснат от тир. Протестиращите искат справедливо наказание за турския шофьор, който на 24 февруари го уби на пътя. Повод за протеста е, че искаме справедлива присъда за шофьора на тира, който бутна Мартин миналата седмица, защото миналата година бяха блъснати два мотоциклетисти, шофьора се измъкна безнаказано и искаме сега справедлива присъда. Протестиращите стресираха минувачите, като легнаха на земята до своите велосипеди в знак на протест. Флашмоба е... искахме да покажем как изглеждаме, когато ни блъсне кола, как изглежда един блъснат колездач от шофьор на моторно превозно средство. С недоволството си колездачите искат да покажат, че са пълноправни участници в движението и настояват за задължителна дистанция по закон от метър и половина. В западните държави, в по-голямата част от Европа има закон, който казва, че когато моторно превозно средство изпреварва от ляво велосипедист, трябва да е на минимално разстояние метър и половина. И според мен доста водачи не спазват необходимата дистанция. Станислава Тодорова прекарва на велосипеда си по-голямата част от свободното си време и също се включи в протестите в Бургас. Аз съм уязвима и аз съм могла да бъда на неговото място. Обикалям на души на шир България. Миналата година само съм изминала над 10 000 км по пътищата на България. И искам да се чувствам по-безопасна на пътя. Имала ли си инциденти? Макар и по-леки. Да, имах един инцидент. Беше ме блъснала една кола на едно кръгово, но беше леко и всичко мина добре. Хората с велосипеди ще настояват и за законови промени и по-строги наказания за нарушителите на пътя. Започна дългоочакваният ремонт на филиала на детска градина Ханс Кристиан Андерсен в комплекс Лазур. Вече започна събарянето на старата сграда и на есен децата ще пристъпят прага на едно модерно и комфортно детско заведение. Ремонтът на филиала е дълго отлаган с години и от ръководството на детската градина са доволни, че от следващата година ще имат и тази нова придобивка. От понеделник вече е започна усилена работа. Надяваме се през новата учебна година нещата да се случат и да може децата да влязат в една красива, уютна стая за тяхното, за сграда за тяхното образование и пребиваване. Четири градински групи ще се занимават в новоремонтирания филиал. Ще има голяма зала, на която ще е пригодена за тържества, за спектакли. Ще има музикален кабинет. Предвижда се да стане една съвременна детска градина. Ще са спазени всички мерки за безопасност, за ефективност.
С много слънце и пъстро украсен двор, с ръчно изработени мартеници и рисунки посрещнаха истинска баба Марта децата от детска градина Ханс Кристиан Андерсен в комплекс Лазур. От ръководството се похвалиха, че идеята и реализацията са на наскоро сформирани обществен съвет към детското заведение. Там далеч в гората, където е моята къщурка, и където рано в зори ви пратих моите внучета Пижо и Пенда, за да ви закичат първи с най-хубавите, най-белите и червени мартинички, които изработихме заедно, за да бъдете щастливи, здрави, бели и червени като тях. Тази година Айтос посреща баба Марта с най-дългата мартеница. Първомартенският символ счупи всички досегашни рекорди и едва успя да се разпростре на дългата главна улица Цар Освободител и площад Свобода. Главният виновник за мартеницата, достойна за рекордите на Гинес, е на преподавателката от средно училище Никола Вапцаров, Нели Маринова. Тя се роди спонтанно идеята за изработване на дългата мартеница. Започнахме я в края на януари месец, след коледната там новогодишна ваканция. Основно месец и половина сме работили по мартеницата, февруари, нали, там, януари. Децата с много ентусиазъм приеха тази идея. Гигантското произведение е изработено от възпитаниците на училище Никола Вапцаров от 5 до 8 клас в часовете по домашен бит и техника. Ами отначало много деца почнахме да правим мартиницата. Имаше много лесни начини. Госпожата с въртено, някой с миксер, толкова дълга мартиница навихме, някои други пък помагаха също на госпожата и така от всички класове направихме толкова дълга мартиница. Да, имаше такива ученици, които изработваха мартиници, а другите трябваше да навиват. И аз бях от тия, дето навиваха мартиници. И не знам колко съм навила точно, но много. Знаем, че символизира здравето, късмета. Здравето, да, късмета. Събира повече хората. Например, нас, нашия клас, ни сплоти още повече като, така да се каже, като семейство. И много е приятно. Това е най-дългата мартеница, която досега е изработвана в Айтос. Лично кметът на общината Васил Едрев благодари на учениците. 7 км и 126 метра. Аз им честитих баба Марта на всичките деца. Благодарих им за труда, който са положили. Даже с госпожа Георгиева ние си говорихме, че пропуснахме момента евентуално да видим най-дългата мартеница в книгата на Гинес. Колко е, дали да ни кандидатстваме и нея за книгата на Гинес. Това е един хубав празник български, към който децата са причастни от близо от един месец, където непрекъснато са работили, за да направят тази дълга мартеница, за което и още им благодаря и на ръководството на Вапцаров и на госпожа Георгиева. И най-накрая искам да пожелая на всички граждани на община Айтос много здраве. Мълчуганите от детска градина Златното ключе с трепет и много емоция посрещнаха баба Марта. Мълчугани с народни носи от детска градина Златното ключе посрещаха тази сутрин децата и техните родители с мартенички и питка. Баба Марта е хилядолетна българска традиция, която символизира края на зимата и идването на пролета. На 1 март всеки подарява на своите близки специално лед наречен мартеница. Мартеницата е символ на мир и любов, на здраве и щастие. Белият свят е в така на чистотата, а в червения топлотата на приятелството и взаимната обич. Мълчуганите бяха украсили своята детска градина с бели и червени цветове. Работните ръчички на 260 дечица и целият екип с директор Мариана Бойчева твориха мартенички, необходими за украсата. Осемте групи, коридорите, фоиетата бяха закичени с бяло-червения символ. Децата от група Мики Маус бяха изработили мартенски дръвчета, които подариха на своите родители. С трепет и много емоции децата посрещнаха баба Марта.
Много се радвам, че съм при вас. Дългоочакваната старица пристигна при мълчуганите с вретено и хурка и с пълна кошница с мартеници. Тя им разказа и легендата. Силни, щастливи и не забравяйте, че вие сте бъдещето на нашата страна. Баба Марта закичи всички деца с мартенички. Мълчуганите пък и поднесоха поздрав, изпълнявайки песнички, стихове и танци. Разби се дига, баба Марта стига. На пръсти се дига, баба Марта стига. Искам на душета, нейното уше. Стига, бабо, стига, с тези студове. Стига, бабо, стига, с тези студове. От днес Бургасбус предоставя на своите клиенти нови карти за пътуване в градския транспорт. На ученици и пенсионери ще бъде дадена възможността да изберат месечен абонамент на по-ниска цена, включващ по-малък брой пътувания. За гражданите над 65 години картата ще струва 12 лева и 90 стотинки с включени в нея 30 пътувания. За пътуващите над 70 годишна възраст цената на картата е на стойност 10 лева и 50 стотинки. Двойно повече пътувания, общо 60 на брой, са предвидени за ученици и студенти редовно обучение, като за тях цената на картата за пътуване е на стойност 13 лева и 80 стотинки. От днес се въвежда и нов пакет на цена от 30 лева за редовните пътници. От него ще могат да се възползват гражданите, пътуващи основно в превозни средства, необорудвани с валидатори Т1, Т2, 6, 9 и 9А с хартиена карта за 20 лева. До сега този вид месечна карта се предлагаше като допълнение на пакет VIP-50. Сега тя ще може да се издава срещу закупуване на пакет с заредени 30 пътувания в електронната карта. Забраната за строителство през лятото няма да спре дейностите по програмата за ефективност на многофамилни жилищни сгради, която се изпълнява в Бургас. Припомняме, че забраната за строителство важи от 1 юли до 1 септември, като обхваща предимно централните части на града. Причината за забраната да не засяга безплатното саниране е, че тя не се отнася за обекти от национално и регионално значение, както и такива, които са финансирани по оперативни програми. Забраната ще важи за територията на централна градска част, заключена между булевард Сан Стефано, булевард Демокрация, булевард Иван Вазов и улица Уилям Гладстон. Няма да се строи в жилищен комплекс Възраждане, както и в целите територии на братя Миладинови, Лазур, парк Езеро и Морската градина. От 1 юли до 15 септември няма да се извършват строителни дейности и на територията на квартал Сарафово и Крайморие. При изключително голям интерес приключи тайния търг за смартфони и компютри в НАП Бургас. За първи път цената, на която са продадени телефоните, е скочила 4 пъти и половина над обявената. Първоначалната цена на комплекта от общо 78 предмета, от които 52 телефона, беше 469 лева, а печелившият е физическо лице. По време на огледите е имал голям интерес от страна на ученици и пенсионери, които са се редяли на опашка в сградата на Националната агенция на приходите в Бургас. Тинейджерите обаче останали разочаровани, след като разбрали, че евтините айфони по 4 лева и компютри по 40 лева не се продават по единични бройки. Вещите са отнети в полза на държавата от съдебните органи. Българският курорт Слънчев бряг и тази година е най-евтината туристическа дестинация в света. Това сочи проучване на международен портал за пътувания. В него се сравняват цените за нощувка, алкохол, кафе и други компоненти в популярни курорти по целия свят. Миналата година Слънчев бряг беше на първо място в класацията за Европа, като спечели в конкуренцията на още 45 дестинации. Тази година курортът е номер едно в света. Туристите се нуждаят средно от малко повече от 44 евро на ден, ако искат да почиват в Слънчев бряг. За сравнение, в Цюрих, който е най-скъпата туристическа дестинация в проучването, почивката излиза близо 202 евро на ден, като в сумата е включена храната, напитките и
допълнителните забавления като кино и театър. Изложба с картини, посветена на велики моменти от българската история, подредиха възпитаници на Школата по изобразително изкуство към Общински детски комплекс Радец. Над 45 картини подредиха в няколко бургаски медии талантливите деца. Част от тях са разположени в редакцията на телевизия канал 0, където можете да ги разгледате. Инициативата е посветена на националния празник на България 3 март. Това е втора патриотична изложба на Школата по изобразително изкуство към Общински детски комплекс Средец, въпреки все още краткото му съществуване, каза директорът Лазар Налбантов. Всъщност Общинският детски комплекс град Средец вече втора година осъществява своята дейност. Той е така една от последните институции разкрита и то много важна институция в град Средец и в общината, която се занимава точно с децата, с тяхните интереси, с тяхните търсения, творчески, научни, спортни и други. Те вече имат опит школата, реализираха през ноември месец около Деня на будителите една изложба за честта и славата на България. Така че имат някакъв вече опит и следваща цел ни беше точно за 3 март, за националния празник, да събудим у децата така едни патриотични чувства, една творчески заряд към патриотизъм, да видим как те виждат националния празник, с кои личности, с кои национални герои. Красивата изложба проследява цялата 1300 годишна история на българската държава. Ние засягаме различни моменти от всички бойни подвизи на героите, които са допринесли тая свобода, която имаме в момента, и просто да умеем повече да обичаме България. Аз съм изключително така трогнат от инициативата на децата, на талантливите деца на град Средец, с тяхната ангажираност към тая хубава тема. Над 400 талантливи деца от Средец се занимават вече в школите по интереси към Общинския детски комплекс в Средец. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.